Днес играем на Brookhaven в български сървър. Йей! Чакайте, аз ще мина напред. Тази, която е люби да мине напред. Тази, която е Мими, да мине напред. Аз съм Мими. Тази, която е Миши, да мине напред. Сега се върни Мише. Мише, върни се сега. И хора, харесайте видеото, ако харесвате мене. Абонирайте се за канала, ако харесвате Любито. А направете всичко, ако харесвате Миши. И пак направете всичко, ако ни харесвате и на всичките скиновете. Направо си заръчите коментарите. Коя? Нямам коментари, изключени съм. Любе, на мен са ми Мише, хвастат Мише. Миме, тихо малко. Така, напишете люби абонирам. Ако сте за мен, напишете Миме. Значи явно сме без коментари. Да, хора, без коментари сме. Не знам защо YouTube ми е изключил коментарите, но сме без коментари. Мише, сериозно. Така. Айде, остави стоя да сме малко мачи. Не, това на пижамата няма с пижама. Ето го монстърка. Ето го тоя. Той се е променил името на монстърка, но вече се е променил. Друго иначе е монстърка. Айде. Търся си. Гъджо, имам чат. Окей. Хора, искате ли да живеем заедно? Няма да живеем. Айде да търсиме дали има И или П. Хайде, обаче аз имам само чат, така че няма И или П. Аз имам без чат. Ялате малко на виската. На втора къща търси. Втора къща и ме търси мене. Ама не... Значи втора къща вип. Не, тя не знае как. Просто ме търси мене, аз... ето те. Послушай, айде. Ще го другата втора къща, май. Чакай, ще взема стълбичка. Аз вече се качих. Баннаха ме. Баннаха ме, хора, не мога да дойда при вас. Чакай, ме, какво като баннат? Ето да не съм там. Не съм там. О, не. Бягам бързо. Бягам. Сори, има да там, ще ми дадат. Ще ми дадат сладолет.com get your most beautiful delicious ice cream. Втора къща, че те къде сте? Там буквално пише има парти. Има парти. Къде има парти? На тая къща. На втора. За да ме подмамят, може би да. Аз съм банната. Ама аз ще за неста. Не става. Да, аз ще за... Кой ти каза ми ме? Това става ли? О. Не ми дава, показва ми, че е синьо. Я му вляза пробвам. Сори. И при мен ставаш пално. И при мен съм ми каша. Хора, трябва да отида при хеликоптера. Отивам при хеликоптера, за да падна с хеликоптера върху къщата. Okay.
хеликоптер. Хеликоптера. Едната ме пита твоите костели, аз отговорих не. Може ли да питаш да не ме банват, защото искам да съм на партито? Чакай ме! Ми мога да дойда при тебе. Може сега да дойда. Какво затворено? Пачето. Това не е моя Мише. А, добре. Вие къде сте? Ами аз ще търся хеликоптер. О, той е Русен пак ма Джойфа. Хора, баннаха ме. Абонирайте се, Много интересно. абонирайте се, за да се чувствам по-хубаво. Моля ви. Замислена. И така ще обдам. Отдам път. Ама на дългато. Вижте тази зад нас колко е грозна. Коя? Вече не е зад нас. Разбрах коя. Не си, окей. Ще телепортирате ли? Хора, айде ние да си направим парти. Искате ли? Ма ти нямаш чат, само ти, които имат чат, трябва да си направим парти. Не. Еми тогава мажоретки дай. Не. Какво искаш? Чакай. Не, Миша, не voice чат, нормален чат. Чат, да пишеш. Да, мога. Ти може и да можеш, обаче не ти излиза, Мише. Не напиши нещо, Миша, напиши нещо. Тя написа. Не излиза. Ама не ти излиза по принцип. Я ми напиши на мен нещо, Миме. Аз пък Миме. Ама Миме, ти нали нямаш чат и не ти излизат никога. На мен... Еми да. Именно, на теб не ти излиза. На мен ми пише Мише. На мене ми пише само хората без чат. Тук що разбрах, защото си писах от телефона в Roblox един път и да. Сега излиза ли? Да, на мене ми излиза, обаче Любе, на тебе излиза ли че? Не. Значи няма чат. Ами какво ще правим? Дай хотел. Не става, Миме, не става. Не бе хотел, значи Става. едното ще е за хора без чат, а пък другата каса ще е с чат. Така, значи, хората без така. Значи, касата с чат, касата без чат. Съгласна съм. А пък Мишето... Това е грозно. Нали? А пък Мишето ще... А пък Мишето ще казва хората на къде да отиват. Ние ще казваме, последвайте момичето с черната коса и ние ще й казваме към коя стая да ходи. Айде, става ли така? Аз ще им казвам, защото нали няма чат. Да. Да. Ти ще им казваш, аз им казвам на моите с чат. Да, добре, айде. Когато ще се телепортирам? Когато ще... На първа. Чакай. Да се телепортирам. Искам начина, елате на 14-та къща. Окей. Правя хотела. Ела на 14-та къща, Мише.
Мише, Дай сега идва трок ми ключа. И да, трок ми. Какво? На 14 къща. да. Окей. Очакай, не може да намеря този хотел, който го търсим. Който го търси, де? Она жълтата. Жълтата къща ли? Това е хотел, не ми обиждай хотелчето, че е жълтък. Чакай, имаме назвам, ще написаме на къщата хотел. Да. Хотел. Аз бях хотел. Хотел. Значи, става ли аз ще правя тук... А ще имаме ли ресторант? Хотел. Не, няма да имаме. Отвънка ще е ресторанта. Добре, значи аз да направя ли къща, къде че е ресторанта? Там отстрани ще е ресторанта. Ей, тук. Ще направим ресторанта на хотел. Да, обаче коя къща? Някакъв ресторант служи. Няма ресторанти. Служи някаква къща, която ще стане за ресторант. Тая? Как си знаеш, че ще сложиш тая къща? Ужасна е, не? Знам. Защо не слагаш като препоръчено? Дали? Аз няма да мога. Как си знаеш, че сложиш това, ама... Как не мога да играе с вас? Ама, трябва да чакам 9 минути. Дайте първо да направим... Да не си разпагала тази първата къща. Ти пък веднага слагаш. Ами, ей така. Малко се ориентира и потърси. Дай, махни къщата, мишето ще направи. Някаква. Как ще направи? Не първиш само, че първата е някакви такива малки. Големи къщи. Жам да е. Да, нека тая, нали, жълтата. То нали има една? Къща вече и не розовата. Не, она е розовата. То има една като малка, като тази жълтата, обаче по-малка. Може нея. Нали? Не. Някаква голяма. Ма не, че аз мисъл горе-долу колкото хотела. Искам някаква тринадесета. Яла ли? Еми, бяло и леко синя. Да. Не, тая. Което? Я служи да я видим. Това? Кое? А не, аз пък не успях да го сложи. Ма не, аз сега го сложи, няма да успя да го махна. Любе, я ти виж. И ако трябва, аз ще изчакам 9 минути. Не искам. Не мога да се оправим така. Ама коя къща искаш? Кой даде идеята за ресторанта? А сега къщата, ако я сложа... Аз питах ресторанта да го правя ли вътре и ти каза не навънка. Да, тук навънка ти реши да сложиш такова. И ти каза къща да направиме. Бе, да. Не знам, Дай тук да ни е кухнята, пък навънка да са масите. Именно. Мише, махай къщата. Няма да имаме къща. Добре, как да махна? О, майко мила. Мога да съм тойлет. Окей. Тук ще нагорят. И не мога да я махна сега.
Тогава остави. Тогава излез и пак влез. Ето, чак, вече се махнах. Добре. Хора, извинявам се за детската, за бебешката музичка, просто малкото ми брат, че слуша музичка. И да. Значи... Мими, аз съм бутика слушалко. Хора, между другото ще се върнем, когато сме готови, за да можем вече да почваме играта, за да не ви караме да се бавим. Или момичета, според вас да гледат ли как правим къщата, за да могат и те да правят? Не. Добре. Ама така, хора. Ела тук, ма! Иначе! Цял час! Ще блокирам... Ела, ма! Ма тя си е в стаята, буквално тя вече има стая. Ела, ма! Ела, ма! Ела, ма! Ще блокирам иначе! Ела, ма! Тук сте! Тук! Тук сте и двете. Тук. Те и двете. Тук сте и двете. Тук сте и двете. О, всякъде избяга пак спирам. Човек не ви. Не блокирам. Да блокирам? Айди. Като са... Моя клиент. Май. Или не. Тя избяга. Мими, отивай на каса без чат. Що? Парите за една седмица съм тук. Ма той има англичанка. Баня. Ето. Добре, обаче аз ще ходя да ям. Ето за пет път една нормална игра да играем. Тази е свободна. Тази. Добре, къде е майонезата? Те, чакай, ще кажа тези, които ще сте са чат. Елате. Тези, които сте с чат, елате. Тези, които сте с чат, елате. Може ли за трима? Нема.
елате и може да си сложите. Сложите легло. Елате и може да сложите легло. Окей, елате и може да сложите легло. Отоскопано. Още не идва тук. Отоскопано. Къде е? Какви сте вие, бе? Фата.